И какво ста хора, аз съм Мутки Пейдж, днес ще правя една реклама на един Minecraft сервер. И само... И ще направя една реклама на Minecraft сервер, както казах, и да започваме. Серверът се казва Welcome to the Treasnet Craft, се казва сервера. Ето го спално, това е. Има китус. Като влезете, пишете китус, то може да спане с камъни такива и такива. И така, отиваме към варповете. Варп евент е първият. Ето го варп евент. Оттам отиваме на варп jump. Има грешка, ще трябва да кажа на админите. Ето както видите джампа, не искам да се качвам, защото ще ми правя фейл. Не ме бива в джампа, наистина. Ето, вижте, го паря. И отиваме на War PvP. Ето го PvP, в тях страна мисля, че ми скелетия къде няма. И тук на дърво, левита стълба. О, това е яко. И отиваме на War PvP-клетка. Хайде де. Ето го, War PvP клетка, подобно на War PvP. Ето и капана. И ви препоръчвам да влезете като се биете. War PSMS. Цените не знам, според мен. Не знам. Випай 2.40, модератор 8 лева, билдер 8, админ 15, хет админ 20, хет админ скъпо. Така както да ви ще видите. И отиваме на Warp Sprint. Ето го, за жалост той е затворен и не можем да го видим. Така. Тейли. Не е тей, някой не го направил. Тейли награди. И това е от мен. Харесайте клиповете и се абонирайте за мен. Надявам се този клип да ви харесал и сервера. Сервер е хубав, влизайте в сервера, хубав е, оцелявайте и ако ви хареса клип, палец нагоре. Това е от мен, довиждане.